Какво става, когато имате всичко, но сте готови да го загубите? Убиецът, за който ще говорим днес, е бил известен ютубър. Имал е фенове, обещаваща кариера и добро бъдеще. Но всичко може да се обърне срещу теб само за няколко секунди. Здравейте, аз съм Крис и добре дошли във втория епизод на Криминална сутрин. Темата на днешният епизод всъщност е избрана от моите последователи в Instagram. На стори ви дадох избор от две теми, за които да говоря днес, и вие избрахте тази, за която ще говоря днес. А ако вие също искате да гласувате за темата за следващият епизод, може да ме последвате в Instagram и когато пусна пол да гласувате в него. Също така, ако вече не сте се абонирали за каналът ми, може да го направите сега, защото ще съм изключително благодарен. И така, без да ви бавя повече, това е историята на Трей Сеслър, или още познат като Мистър Аниме, ютубърът, който се е превърнал в убиец. YouTube съществува от много години и през тези години е имало изключително много създатели на съдържание. Някои от тях продължават да се радват на кариерата си и до ден днешен, а други са продължили с други неща в живота си. Човека, за който ще говорим днес обаче, не е имал възможността да продължи кариерата си и това е причинено от факта, че този ютубър е извършил немислимото. Днешната история започва в американският щат Тексас. На 3 август 1989 година Трей Сеслър е роден в малко семейство, състоящо се от неговата майка, баща и по-голям брат. Бащата на Трей, Лоутън, е работил като учител в начално училище, а майка му Ронда е работила в местния вестник. В годините, в които Трей е бил малък, той е бил описван като доста нормално и спокойно дете. Не е имал проблеми с учениците си, не е бил тормозен, но е бил и доста притеснителен. Първите му прояви на странност обаче започнали на 13 годишна възраст. Тогава той споделил на учител, че е имал план да се обади на 911 и да се оплаче, че е виждал странни сенки пред дома си. След това е планирал да се скрие в дърветата около къщата си с бейсболна бухалка, докато полицията пристигне. Планът е бил да удари полицаят с бухалка, а след това да вземе оръжието му и да отида в домът на приятел, където е смятал да застреля свой приятел. И макар и планът му, за щастие, никога да не проработил, това довело Трей до посещаване на психиатър. Но с времето всички решили, че това е просто въображението на един подрастващ тинейджър и всички обжалвания към момчето изпаднали. А живота на Трей след това се успокоил. През тинейджърските си години Трей не е показал повторни признаци на насилие или желание за такова. И така, докато порасвал, Трей развил трите си главни интереса в живота. Първият е бил правенето на филми. Самият Трей е намирал много вдъхновение във филмите и през септември 2006 година Трей е създал своят първи YouTube канал с името Landscape Productions. Контента му отначало се състоял от скетчове и снимачни гафове, по които често е работил сам, но понякога е включвал брат си и родителите си. Втората страст на Трей били аниметата. И именно заради това, около година по-късно, Трей решил да промени контента си и да започне да прави аниме ревюта. От този момент нататък Трей е бил познат като Мистър Аниме. По това време немалко хора са правили ревюта, но Трей е бил познат с факта, че е бил изключително искрен. Казвал е нещата точно така, както са били, но е давал шанс и на всяко аниме. Поради тази причина, каналът на Трей Мистър Аниме се е изстрелял в космоса. Само през 2011 година момчето е получил над 1 милион гледания в канала си. А 1 милион гледания за 2011 година в YouTube е наистина много. За 5 години, които е прекарал в YouTube, Трей е качил над 300 видеа. Но точно по време на успеха му, видеята му започнали да стават все по-странни и с все по-тъмен тон. Между ревютата му, Трей все пак продължил да прави скетчовете си, за да разнообразява контента си. Но с времето тези скетчове се ставали все по-притеснителни, отколкото забавни. И с това е време да стигнем до третият интерес на Трей и това са били огнестрелните оръжия. Всъщност, с времето толкова започна да ги харесва, че е започнал да ги вкарва в скетчовете си, а след това скетчовете му са се превърнали по-скоро в демонстрация на тези оръжия. Но макар и между 2010 и 2012 година оръжията да са били голяма част от канала му, абсолютно никой не се е притеснявал, защото Трей не е показвал абсолютно никакви признаци на това, което следва. След време обаче се е разбрал, че тези фантазии, които Трей е имал, когато е бил на 13, не са изчезнали. Той просто се е научил да ги крие. И може би обратен момент за живота на момчето е бил изолираният му живот. През 2011 година бабата на Трей почива и той започва да живее в нейната къща, като идеята е било да пази къщата. Най-вероятно точно тогава Трей, изолирайки се от семейството си, е започнал да крои плановете си да наранява хора. Започнал да се интересува изключително много от серийни убийци, както и от масови стрелби в училищата. С времето е решил, че той също иска да го направи и е започнал да крои планове как
да нанесе възможно най-много щети преди да бъде хванат. Плановете му се развили до толкова, че Трей дори е изтеглил сателитни снимки от гимназията си, за да измисли път, по който да поеме и да нанесе погром. Целта му е била да разбие колата си в училището и да вземе възможно най-много жертви по пътя си, а след това да продължи да отнема животи с оръжие. И точно докато той кроял тези планове, хората разбрали, че нещо не е наред. Трей е започнал да използва живи животни за мишени и това не останало незабелязано. Видеята му започнали да стават все по-трудни за разбиране, а контента му все по-тъмен и странен. В тези години Трей не се е разбирал с семейството си. В краят на 2011 година дори е споделил на приятел, че планира да убие баща си. Причината била, че баща му е бил ядосан и разочарован от решението на Трей да напусне колеж. Момчето е вярвал, че баща му го е отписал и признал за себе си като провал. Това се оказва и главната причина, по която Трей се е отделил от семейството си и е започнал да живее сам в къщата на покойната си баба. В края на 2011 и началото на 2012 година проблемите не спряли, а по-скоро се развили, защото Трей започнал да има проблеми и с брат си. И причината за това е била ясна. Злоупотребата на Трей с алкохол. Тези проблеми продължили седмици и дори месеци до март 2012 година. На 13 март 2012 година Трей качил своето 322 видео в YouTube с името «Новата работа на мистър Аниме». В това видео момчето разказва как филмова компания го е потърсила и му е предложила работа, която той приел. Но макар и по-рядко, Трей не е възнамерявал да спре да качва видеа. Всичко това обаче се оказало лъжа. Никоя компания не е предложила работа на Трей, а дори без той да знае, това е било последното видео, което той е качил в платформата. На 19 март 2012 година Трей е прекарал цяла нощ буден и пиейки. И именно алкохола, примесен с тъмните мисли на момчето, са го побутнали към следващите му действия. На сутринта на 20 март Трей се е прибрал в дома на семейството си въоръжен, а майка му, баща му и брат му не са очаквали присъствието му. И малко след това полиция е извикана на адреса му от съседите. Оплакването е било от неочакван шум, който е дошъл от дома на семейство Сезлър. Полицията обаче не се е появила след първото оплакване. Полицаите се появили в къщата чак след обяд, когато по-далечен роднина се е обадил на полицията и е казал, че семейство Сезлър не е връщали обажданията му. След като полицаите разгледали периметъра на къщата, не видяли нищо, докато един от тях не погледнал вътре в къщата през прозореца. И точно тогава ужасът е започнал. Вътре в къщата Ронда, Лоутън и Марк били открити мъртви, с огнестрелни рани в тялото си. Всичко в дома е било изпочупено, а по стените и вратите са били изписани издълбани думи като «Защо го направих? Обичам семейството си. И дано Бог ми прости, защото аз не мога да си простя». Не след дълго става ясно, че след като е посетил дома на семейството си, Трей е напълнил колата си с оръжие и амуниции и се е запътил към старото си училище. Там той доста дълго е седял в колата си и обмислял следващото си действие. Но накрая, за щастие, не е направил нищо и се е скрил в дома на свой приятел, където полицията го е открила малко по-късно през деня. И именно заради признанията му, написани по вратите, както и стените на къщата, Трей е бил арестуван на място и отведен в полицията. Докато е разпитван, Трей е признал за плановете си. Целта е била след посещението на родителите си да отиде в бившото си училище и да застреля всеки, който види, а идеята му е била да отнеме поне 70 живота. А единствената причина, по която той е убил семейството си, е била, за да те не трябва да се изправят пред болката, срама и страданието, да видят как сина им се е превърнал в убиец. И така, Трей Сезлър е бил осъден на доживотен затвор без право на отмяна. И това е историята на Трей Сезлър, познат още като мистър Аниме. А вие какво мислите? Дали точно тази слава е потикнала Трей към нещата, които е направил? Дали именно заради това, че е създавал контент, е започнал да живее в собствен свят? Или пък славата му няма абсолютно нищо общо с действията му и, известен или не, въпреки това е щял да извърши тези убийства? Оставете мнението си долу в коментарите, защото определено чета абсолютно всички коментари. А ако клипът ви е харесал, може да цъкнете едно палче нагоре и ако не сте гледали епизод 1, може да цъкнете на плейлиста, който виждате на екрана си. Аз бях Крис, това беше втори епизод на Криминална сутрин и нямам търпение да се видим в епизод 3, другият петък.